Does he wash up? Never wash up. Does he clean up? No, he never cleans up. Does he brush up? Never brushed up. He does nothing. The boy does nothing. Does he wash up? Never wash up. Does he clean up? No, he never cleans up. Does he brush up? Кати, предизборни материали повлияха ли по някакъв начин на вашия избор? Не. Не особено. Всеки има предварителна нагласа, но мисля, че е време да се махне вече. Аз бех ориентирана и знаех за кого трябва да гласувам. Влияха ли по някакъв начин на вашия избор предизборните материали, които са разлепени навсякъде? Ами изобщо не ми повлияха, беше ми пределно ясно, че управляващата партия ще купи изборите. Сигналите, които се получиха на много места, потвърждават моите предположения. Изобщо никога не съм се агитирал от плакати, просто политиката ми аз съм много отдавна и почти нищо не ме изненада. Единственото, което е вместо бивши така корумпирани чегета да бъдат на някое друго място, за пореден път купиха изборите, това е срам и позор за България. Все пак сме една демократична страна вече 20 години, в която ако имаше правосъдие, такива неща не биха се допуснали.